Fosta Hor, aš sam Boško i dnes smo tu kod ovo da vam pravim draft. Imam novi očiva, što ostaje si ih čupih. Kak ti udedim se skaj istorijata? Dnes skoro ще направим отново драфт, но този път драфтът е съвсем различен и е доста интересен. Този драфт ще бъде най-цветния драфт. Какво ще рече най-цветния драфт? Ами, това предсказство гласи, че трябва да избираме всяка специална карта, която се падне от пете избора, когато избираме драфт. Така че ще избираме само цветните карти, в смисъл специалните карти. Там Team of Deer, Halloween карти, Man of the Match карти и да, разбирате ме. Нека започваме, надявам се, те да се харесат. Ако искате още драфт с предсказва, може да харесате клипът. Благодаря ви наистина за 3000 абоната, наистина. От сърце благодаря, наистина. Не очаквах, че толкова скоро ще го дарим. Така, хора, както виждате, имаме 98 000 коинс. Ще влезем в драфт с коинс, не с поинтс, не сме pay to win. Направо влизам в драфт. Аз шегувах. И чакам да зази. What? Бати глич стана. Добре, да видим коя формация. Ми, честно казано и аз не знам. Чечете. Не, тая. Не, знаеш какво? Знаете какво? Нека си играем. Ето тази тук. Добре, да видим. Първата специална карта, коя ще бъде? Вау! Team of Deer, Меси и Роналдиньо. Кой ще бъде един от тях? Така. Меси? Или Роналдиньо? Хора, ще заложа на Роналдиньо този път. И се надяваме на Меси. Наясно откривам. Специална карта, ако. Така да видим тук. Мертес! Инзаги! Инзаги! Супер! Филипо Инзаги! Някак да не го взема. Легенда е все пак. Добре, тук атаката е супер добра. Да ви сня дясното им крило. Меси! Yes! Хора! Отново Меси! Отново! И трябва да го взема. То не мога никой да го взема. И взимаме Меси. Виж атаката. Роналдиньо, Инзаги и Меси. Team of the Year. Супер! До тук се получава супер драфтът. Да видим следващите играч. Тони Крос си ви дал! Тук няма как, ще взема Тони Крос. Чува съм десничар. Луис Густаво, то няма кой друг да вземем. Трябва Луис Густаво. Това докато заради то стои интернет. Добре, разменяме ги повече кемистри. Следващия футболист. О, между другото, о, тук. Само хора да ви кажа. Ако няма цветна карта, избираме най-лоната карта, т.е. най-слабата карта избираме. В този случай 8-8 Самарис. Карта, както и тук, между Азмоа и Адриано. Че не си просто да има Адриано, защото е бразилец. Ай, може да уважим после с Густаво. Така, охо, най-слабата е това, Диего Ангело. Той ще свързва се перфектно с Адриано. Охо, Венсан Компани и Хелуин картата. Добре дошъл. Имам сега за вратар. Давид Дахея! Точно така. Пада се 93 оверал в Давид Дахея. И от тук отбор не е как зле. 87 кемисти, 89 рейтинг. Много добре. Да видим сега следващия вратар. Охо, Орфиер. 87. Улис така. О, ес! Валенсия! Точно не го исках, точно не го исках. Добре. Съдбата ме чу и слагам Антонио Валенсия на десният бек. Аз за мен кажа дясното крило. Тук се чуем между тези двамата. Кой? Александро или Алекс Санчес? Мисля, Александро никаква работа. Аз ще взема Алекс Санчес просто. Така, ви охо, Неймар! Супер! Прекалено много крила имаме до момента. От тук едно, две, три крила. Е, четвъртото крило! Садио, ман! Да го преместим за то италянецът. И сега ще направя някакво промени. Сложвам Едесън на Самарис. Ще я замена с Густаво. И всъщност ще дадам Густаво. 92 кемистри, добре. 92 кемистри. Какво още може да направим? Не, пада. Добре, ами ще го смена с Садио Мане. И ето какво ще направя с Садио Мане. Слагам го мястото на Меси, 98 кемистри. Добре, сега време да видим менеджерът. Моля се отвижте лига, за да е пълно кемистрито. В първата минута го сменям за Садио Мане. Така че, просто означава да играе с пълно кемс, 98. Много добре, много добре да се получи. Ето го и нашият опонент. О, защо? Защо не се падам защото афроамериканци, падам защото турци. Супер, само защото турци се падам последно време. Искам афроамериканци. Роналдиньо, Алекс Санчес. Рамос, Дезай, Терштеген, Валенсия, няма лошо. Така, начало на матчът. Нека да ги убием. Не, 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 не. Край, край. И сега пак ще му подаде празна мешицата. Ай, гол. Града! Пълен късмет си карахме. Ай, Роналдиньо. Така. Тони Крос. Роналдиньо. Подава. Тони Крос. Много за Инзаги. Филипо Инзаги.
подавам към Меси. Аз към Судиома, не аз към Меси, още съм го сменил. Така, Тони Крос. Така. Добре, удар! Много слаб. Интернетът до момента е леш, просто. Така, нещо сторите на Лигей. Добре, удар! Аз си вкарам възможностите, това винаги е ставало. Супер, супер. Мини през целият терен. Бати. Супер, браво е. То пак лагна. Е, пак, не! И, браво. Флипо Инзаги, подавам Роналдиньо. Не толкова слабо бе, за какво бих така бе. Бати, олигофреден съм. Така, да ви макш фактите. Има 5 удара, точно той има 4, 2 точни. Имаме един удар повече и 0-0. Първото по време. Слаб. Бам. Фу направи такея! Айде. Меси, Анкара Меси, Анкара Меси, Анкара Меси, Анкара Меси, Анкара Меси, Анкара Меси. Анкара Меси, перфектно. Анкара Меси. И накрая го избута. Добре, до 90-та минута още 0-0. Сега му дали 5 точки бе до момента. Не, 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 не. Няма гол. Аз съм си минал много. Пропуски защита там.